Предаването се реализира със съдействието на Евротек, единствен авторизиран вносител на Шкода за България. На мотоциклетната писта Долна Митрополия се проведе втория кръг от националния шампионат по затворен маршрут от календара на Българската федерация по автомобилен спорт. И през тази година се очертава това да бъде шампионата с най-много и най-големи проблеми. След няколко много тежки инцидента през изминалия сезон и доста проблеми по градските трасета, се мисли в насока как този шампионат да бъде пренасочен основно към писти. Автомобилна писта в България имаме само една – писта Дракон край Пловдивското село Калояново. Обикновено там се провеждат по две състезания от шампионата по затворен маршрут на година. Едно в началото и едно в края на сезона. Но през 2014 година на писта Дракон е предвидена само една надпревара. Миналата година за първи път се проведоха няколко съвместни мероприятия между Българската федерация по автомобилен спорт и Българската федерация по мотоциклетизъм. Целта е намаляване на разходите и на двете федерации и организирането на един истински празник на моторните спортове за зрителите. На пистата имаше и един симулатор, осигурен от Safety Driving Academy. Неговата цел беше да подпомогне кампания по безопасност на движението, показвайки колко е важно да се носят предпазни колани. След едногодишна пауза в националния шампионат по затворен маршрут се завърна отборът на Дунев Рейсинг. Автомобилистите и мотоциклетистите се подредиха със своите машини пред централната трибуна за официално откриване на състезанията. И това състезание не мина без проблеми. Те започнаха още преди старта. В последния момент беше променена конфигурацията на трасето. На първото съвместно състезание между мотоциклетната и автомобилната федерация на гръцката писта Серес в началото на 2013 година участваха много малко автомобилисти. Всъщност, техния брой беше нищожно малък, което даде повод да се смята, че тази инициатива няма да е много успешна. Второто състезание обаче за 2013 година, тук, на Долна Митрополия, промени схващанията и възгледите на хората. Между официалните лица на откриването бяха новоизбраният председател на Българската федерация по автомобилен спорт Владимир Илиев и председателят на Българската федерация по мотоциклетизъм Богдан Николов. Хубаво настроение и много успехи за всички вас в днешния ден. Най-вече го заверим. Старт в серия 1 спорт. В първия завой след старта Даниел Ковачев се завъртя и предизвика сблъскване на няколко автомобила. След разглеждане на видеозаписите и разговор с състезатели и маршали, спортните комисари решиха, че това е обикновен спортен инцидент и за него не трябва да има наказани. Напред излезе Ерменко Ерменков с номер 1 с Citroen Saxo, след като още в първата обиколка изпревари стартирали от pole position Мирослав Йотов с номер 4 с Toyota Corolla. Втория от съботните квалификации, Даниел Ковачев с номер 7, остана доста назад заради инцидента в първия завой.
серия спорт стартираха 12 пилоти, след като още от квалификацията отпадна Румен Коев от Булкам Рейсинг Тим. Ерменко Ерменков направи доста добър старт и се надявахме, че ще задържи това темпо до края на състезателната серия. Ерменко Ерменков и Мирослав Йотов набраха доста голяма преднина пред останалите още в началото на серията. Най-голямата промяна в шампионата по затворен маршрут беше в начина на класиране на състезателите. Изцяло отпадна класирането по класове. Във всяка една серия, която се води отделно състезание, има само първи, втори и трети. С напредването на обиколките се увеличаваше и дистанцията между лидерите Ерменко Ерменков и Мирослав Йотов. Интересен двубой се заформи между Огнян Патенов с номер 2 и представителя на домакините Росен Костов с номер 6. Дистанцията между водачите на колоната бяха доста големи и не се очакваше изпреварвания между тях. Трети по трасето се движеше Станимир Стоянов с номер 73. Определено това беше спокойно състезание от страна на инциденти и повредени автомобили, за разлика от първия кръг на шампионата в Велико Търново. Четвърти във временното подреждане беше Александър Павлов с номер 3 от АСК Контрол с Citroen Saxo. Единствената интрига на трасето беше двобоят между Огнян Патенов и Росен Костов. Вече нищо не застрашаваше победата на Ерменко Ерменков. Той стана победител в серията и по време на първия кръг в Велико Търново. С двете си победи Ерменков даде сериозна заявка за шампионската титла и през този сезон. Мирослав Йотов се класира трети в надпреварата в Велико Търново. Станимир Стоянов с номер 73 беше настигнал втория по трасето Мирослав Йотов с номер 4. Друга основна новост при оценяването и класирането в шампионата по затворен маршрут е отборното класиране. Оказа се, че всяка серия си има индивидуално отборно класиране. Поне така беше след първото състезание в Велико Търново.
Въпреки отличното представяне на Даниел Ковачев с номер 7 в квалификациите, след инцидента в първия ляв завой след старта, той остана доста назад и завърши на 7-ма позиция в серията. Димитър Тодоров от АСК Контрол се класира на 8-ма позиция в серия Спорт. Това състезание не можаха да завършат Ивелин Марков от отбора на Вромус, бургазлията Дилян Петров от Елена Тим и Петър Павлов от СБА Варна. Състезателите започнаха да затварят с полуобиколка по-бавно движещите се по трасето. Огнян Пътенов се пребори за вице-шампионската титла в серия 1 през 2013 година. Той завърши втори и на състезанието в Велико Търново. Тук инцидента след старта го забави и той трябваше да се задоволи с по-задна позиция в тази надпревара. Победител в серия 1 спорт на състезанието в Долна Митрополия стана Ерменко Ерменков от АСК Контрол. Втори е Мирослав Йотов от Евко Рейсинг Казанлък. Трети – Станимир Стоянов от Art Racing. Старт в серия 2 Туринг. Както стана и в серия 1, състезателите се подредиха по трасето след първите няколко завоя. За щастие тук нямаше състезателни инциденти. Водачеството пое Ангел Григорчев с номер 1 с Рено Клио. Втори по трасето беше Станислав Паришков с номер 3 от Ether Racing с Opel Kadett. През 2013 година Ангел Григорчев беше безапелационен победител във всички състезания, в които участва и заслужено получи шампионската титла в края на годината. На трета временна позиция по трасето наблюдавате Цветомир Цанков с номер 35 с Peugeot 206 Super 1600. Много силно състезание направи Димитър Кондев с номер 25 от Евко Рейсинг Казанлък с Opel Astra. След старта остана на по-задна позиция, но започна да си проправя път към челото на колоната. Ангел Григорчев отново взе добра преднина пред останалите и вече не се притесняваше за победата и в това състезание. Димитър Кондев излезе на четвърта временна позиция на трасето. Следваше го Росен Русев с номер 16 от Odessus Racing Team с Honda Civic. За съжаление, това състезание не можаха да завършат четирима от стартиралите 10 участника. Това бяха Светослав Ковачев, Стоян Апостолов, Боян Стоянов и Диан Кулаков. Станислав Паришков се класира втори в тази серия на първия кръг от шампионата в Велико Търново.
Вече нямаше кой да оспори победата на Ангел Григорчев в това състезание. Пуснаха се слухове, че срещу Григорчев е подадена контестация за подвижното крило на автомобила му, но такава няма официално подадена в секретарията на състезанието и не е била разглеждана от спортните комисари. Станислав Паришков, Цветомир Цанков и Димитър Кондев се бяха приближили доста близко един до друг. Атанас Божилов с номер 36 от Ара Моторспорт с Honda Civic завърши на 6-та позиция в серия 2 Туринг на състезанието в Долна Митрополия. Въпреки, че по това време в цялата страна беше облачно и валяха дъждове, на Долна Митрополия беше топло и сухо. Това спомогна за провеждането на едно добро състезание. Цветомир Цанков не успя да завърши състезанието във Велико Търново, но тук имаше шанс да навакса и да се изкачи нагоре в годишното класиране. Не бива да забравяме, че този шампионат е още в началото си, въпреки огромната неяснота, още колко кръга от него ще бъдат проведени. Прозорецът на дясната врата на Димитър Кондев се беше откачил и стърчеше по странен начин от автомобила. Явно обаче спортните комисари прецениха, че това не е опасно и го оставиха да завърши състезанието. Димитър Кондев успя да изпревари Цветомир Цанков и Станислав Паришков и завърши втори в тази надпревара. Интересен двобой за третото място се заформи между Станислав Паришков и Цветомир Цанков. Цветомир Цанков най-накрая успя да изпревари Станислав Паришков, но Паришков бързо върна позицията си. Победители в серия Туринг. Първи – Ангел Григорчев от Трусекар Моторспорт. Втори – Димитър Кондев от Евко Рейсинг Казанлък. Трети – Станислав Паришков от Етер Рейсинг. Тук най-бърз беше Паришков. Старт в серия 3 Макси. Двамата състезатели на Автоцар Рали Сервис, Илия Царски и Красимир Боев направиха фал старт и бяха наказани за това. Oh, my God.
След старта първи по трасето се движеше Илия Царски с номер 9, следван от Константин Маршевелов с номер 1 от К2 Motors и Пламен Камбуров с номер 2 от Автотранс Рейсинг Тим. Четвърти по трасето беше Румен Дунев с номер 21. Неговият съотборник Калин Бенчев не можа да се включи в неделната надпревара. Още в първите обиколки Илия Царски напусна състезанието. Новият водач на трасето беше Константин Маршевелов, следван от Пламен Камбуров и Румен Дунев. Константин Маршевелов не можа да стартира в първия кръг на шампионата във Велико Търново поради технически проблем със своя автомобил. През тази година той ще защитава шампионската си титла от миналия сезон. Румен Дунев се завъртя, но бързо се върна на трасето. Понеже вече имаше големи дистанции между състезателите, той запази третата си временна позиция. Пламен Камбуров стана един от най-често споменаваните състезатели през изминалата година, особено след инцидента му с Илия Царски на затворен маршрут Бургас 2013. Във Велико Търново Камбуров беше обявен за победител след единствената проведена състезателна обиколка в тази серия. Нека да припомним, че там състезанието беше спирано няколко пъти и накрая прекъснато. През по-голямата част от изминалия сезон Румен Дунев беше наказан да не участва и той реши направо да пропусне целия сезон. В знак на солидарност не се състезаваше и неговия съотборник Калин Бенчев. Александър Антов с номер 37 изпревари Явор Карастоянов с номер 6, но по-късно Карастоянов успя да върне позицията си. От този втори кръг Константин Маршевелов започна победната си серия през този сезон.
Победители в серия 3 Макси станаха: първи – Константин Маршевелов от K2 Motors, втори – Пламен Камбуров от Автотранс Racing Team, трети – Румен Дунев от Дунев Racing.